на 20 август църквата почита паметта на свети пророк Самуил. Самуил е живял през 11 век преди Христа и е последният съдия на Израил. В Библията светецът е този, който помазва царете и им дава власт. Легендата разказва, че в град Рама живял благочестив човек на име Елкана, който имал две жени – Анна и Фенана. Любимата му жена Анна била бездетна, което се считало за Божия немилост. Анна тъгувала много и непрекъснато се молила да има деца. Елкана изпълнявал усърдно всички наредби на закона. На всички големи празници ходил със семейството си в Силон, където тогава се намирала скинията, за да принесе жертва на Бог. Веднъж след жертвоприношение седнал да обядва със семейството си. Само Анна не могла нищо да яде. Сърцето й било пълно с тъга и тя пак отишла в скинията да се помоли да дари съпруга си с деца. Молитвата й се изпълнила, а детето, което родила, нарекла Самуил, което от еврейски означава «измолен от Бога». Днес празнуват всички с името Самуил. Честит празник!